изучихме през този раздел, Добре. те ще имат предвид с минимум по две, нали? Давайте се някой друг, давайте се някой друг. Силата и Неделя ще... Това ви е домашно. Божо! Да, се. Рит гепон юзър. Нали Силата и Неделя ще... Уоооо! Текстове, които трябва ние да пишем Абе, във никой ще му вторник. пука, брат, защо? Никола, Мога да давай ви ти, бе. изпратя примерен текст. Да, примерен Ники, текст. силно, който айде, как давай, да Ники. учиш. Ники. Няма да- Добре, ама Айде, аз, бе, Ники, дори не си ни Добра. представя. Давай, тя ще го Ники, търси да по адрес на вземем Дело и това да на правите сега. Няма, Аре, ще бе, го Ники, промая. даваш си адреса Да на видим как цигани, от тази ли те е страх, става. бе? Ако риска... Мен не ме страга. Аре, бе, брат. Споравя Има и мангал, друг момент. споравя мангал се биш, състани щеш. Айде, вика, Олто. Ники! Която ви е свързана Моето с, даскал ще ме газят, не вас, месо, дай. Олто. своите умения. Имате един текст, който по този Айде, начин бе, е Ники! разкрита... Беше, аре, викни понети, бе. Ние го направихме. Той за да викна видите пече, добре. Викна втори, той викна преди Дала малко. Така ли, съм бе? ви непозначите Аре, думи. аре, Ако Ники, вие го давай, изчетете, Ай, ама, бе! отговорите на Аре, въпросите, бе, брат, бах Аре, ще бе, можете Ники. да се справите също. Ники! И остават Айде, брат. известни френски Аре, бе, личности. твърди нещо. А те как ще разберат, че си бил в нашия Интеркултурните клас? страници, А те преди знаеш да ли ви кой дам е проекта и Ряковица? темите и празниците, които Как може ще да си ги разберат? четете, защото Да, може ще да ви някакъв хрумне Никола нещо, Ковачев, което знаеш да колко опишете.